Здравейте! Казвам се Диана и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. В CrowdAI сме ангажирани да предоставяме на компаниите най-напредналите и ефективни решения за чат-ботове, базирани на изкуствен интелект. Въпреки това, създаването на висококачествен и надежден продукт изисква време, опит и дълбоко разбиране на нуждите на клиентите. Затова си дадохме време да стартираме проекта. Вместо да се фокусираме върху генерирането на приходи, ние отделихме ценно време за щателно тестване и усъвършенстване на нашия чат-бот, като се уверихме, че отговаря на най-високите стандарти преди да го пуснем на пазара. Като споделяте своя опит с CrowdAI, вие допринасяте за оформянето на бъдещето на взаимодействията с клиенти, захранвани от изкуствен интелект. Независимо дали сте изпитали подобрено взаимодействие с клиенти, повишена ефективност или просто по-гладък процес на комуникация, ще се радваме да чуем за това, за да направим нашия продукт още по-добър. Каним ви да споделите вашите мисли за Crowdy.ai, как е повлиял на вашия бизнес и какви промени е направил. Вашата обратна връзка е безценна за нас, за да подобрим нашите продукти, да въведем нова функционалност и да гарантираме, че продължаваме да предоставяме най-добрите решения за чат-ботове, базирани на изкуствен интелект на пазара, както и да предоставяме услуги за чат-ботове на нови пазари. Чувствайте се свободни да оставите вашата обратна връзка за вашия опит с Crowdy.ai.